Здравейте, аз съм Милен Силянов от Free Traders и днес 5 октомври ще разгледаме валутната двойка евро-долар. През анализът миналата седмица очаквахме възходящо движение от стойности 1.3362 до 3.6.91 да бъде част от възходящо движение от по-голям порядък, защото разглеждахме вълна C, като приключила съответно с нейните първа, втора, трета, четвърта и пета вълна. Според очакваните трябваше да видим корекция около 50-60% Фибоначи и възходящо движение да продължи. За съжаление, след като достигна стойности от 1.3520, цената не успя да направи връх по-висок от предишния и съответно за пореден път срещна съпротивата на 100 периодна ползяща средна. След нови 500 пипса в нисходяща посока, сценарият, който разглеждаме, продължава да е валиден, като вълна C най-вероятно е приела формата на крайен диагонал с неговите първа, втора, трета, четвърта и пета вълна. Ако сценарият е валиден, трябва да станем свидетели на възходящо движение в по-голям порядък и на този етап на по-малките графики имаме петичка вълни 1, 2, 3, 4 и 5, най-вероятно вълна като вълна първа. За съжаление, вълновата структура допуска вълна C от зигзага А, Б и С да не е приключила и в момента да сме в вълна 4. По този сценарий също сме в възходяща посока и би трябвало да видим стойности около 1.3550. Ако все пак пазара избере този сценарий, знаем, че вълни А и С приблизително с еднакви размери и най-вероятно ще видим стойности около 1.2890 за двойката евро-долар. На този етап преминаване на цената над стойност 3.6.91 ще е потвърждение за бичев сценарий, който разглеждаме. Благодаря.